черната, която те е вързала. На карта гордостта си съм поставила, че те грешат, кажи им сега. Така ли смятате да я карате с тия телефони, камери и апарати? Малко ме притеснявате, не за друго. Забавлявате ли се? А къде са ви чашите? Много скромно обичате. Добре, аз казвам на здраве, има за какво да пиеме тази вечер, така че пие за тебе, за най-красивите изландици тази вечер. Ето, че дойде редът и на мъжете.